хора. Днес сме на такава ами... хапсна малко сладки неща. Ами като говорим за хапване, и аз да кажа, както и зрителите са видели нашите реклами, от 1 октомври следващата година в Великобритания се планира забрана на рекламите на конкретни стоки, марки и като цяло търговци на вредни храни. Ограничението ще е за реклами, които се излъчват преди 9 вечерта. Като идеята е всъщност да се ограничи тази тенденция към затлъстяването и към прекомерната консумация на вредни храни от децата, от подрастващите, като това е едно продължение на политиката, която се прилага в Великобритания, която първо е цели ограничаване и на енергийните и висококофеиновите напитки. Нещо, което лично аз смятам, че и тук лека по лека трябва да въведем, защото виждам навсякъде все повече млади хора, които ги консумират без да си дават сметка за вредите и свойствата им. Но тук в студиото мирише много вкусно и успях и аз да опитам от банановия хляб. Но всъщност тази много хубава е тази кампания, която цели да ограничи, макар и в диапазон до 9 вечерта, след това ще се излъчват. Но много тези сериозен марки са... проблем е това, да, в целия свят с затлъстяването, а пък при децата направо е ужасно, ужасна ситуация. Не знам, има някоя гледна точка, която не е много добре изяснена, тъй като става въпрос за храните, които са богати на сол, мазнини и захар, но големите вериги, големите фирми, които предлагат такива храни и напитки, всъщност имат и своите диетични варианти, така че дали всъщност ще бъдат забранени и тези... Не знам, да, да реши. Именно, те се рекламират като диетични, да, като без захар, без добавени консерванти и така нататък. Невъзможно е да се правят здравословни варианти наистина, защото аз съм виждал десетки видове чипс, като всеки от вас. Това се води за една от най-най-най вредните храни. Има такива, които са с намалено съдържание на мазнини, не са пържени, приготвени по друг начин, така че може би има здравословни варианти на тези напитки. Газираните напитки са много по-вредни от чипсовете. Именно, от тази, всъщност ограничението... Имаше класация на най-вредните храни. Чипсовете са най-вредни. Да. Аз смятам, че подсладените напитки са до някаква степен по-вредни от чипса за мен лично. Защото си спомням преди много години една снимка в социалното пространство... Социалните мрежи бях видяла, на едно табло бяха закачили различни популярни напитки и под тях имаше трубички с измерено до грам, точно колко грама захар има. Да. И аз бях втрещена, защото когато го видиш по този начин обема, много голям проблем е когато ги консумираме наистина през напитките. Не усещаме колко захар приемаме. Само да кажа, че ние като деца, за да ги разгазираме, добавихме още захар. Салфетка да бъркаме. Човек трябва да е образован, защото пък нещо, което голяма част на населението съм убеден, че си мисли, че е много здравословно. Примерно един портокал фреш да дъниш всяка сутрин. Реално има много-много захар, защото наведнъж съгласете се, че няма да изядете 3-4 портокала. Ама така със сокче влизат. На мен ми стана интересен часът, че до 9 вечерта и мисля, че е намесен факторът и футбол, защото на много от мачовете, които се излъчват от Шампионска лига, след 9 вечерта, знаете, да не ги цитираме, големи вериги за бързо хранене наливат милиони долари, така че там не ги е порязал. Но между другото, понеже четох така намерение на нашия съвет за електронни медии и между другото една от посоките, в които ще работят, е точно по отношение на регулиране на пазара за определен тип храни, които могат да са вредни за децата. Да. Така че да, и България се мисли в тази посока. Което е добре, защото е важно да се обърне внимание и да не се правим, че този проблем не съществува или че не го виждаме, защото да, разбира се, че спирането на рекламите в определен час няма да разреши проблема, но пък поне стъпка, някаква показва насока, да, и, да, че се полагат усилия. Хубаво е да мислим за децата, за това да не стига така информация до тях, която да навреди на здравето им и така нататък. По принцип те са благословия в живота на всеки един човек. Но искам да ви разкажа за една дама. Даниел Хейзъл се казва, на 25 години. Тя със сигурност смята, че детето ѝ е благословия, но пък има един друг аспект. Дамата наскоро е изразила мнение, че не смята, че това, че има дете, е причина да не може да участва в конкурси като Мис Америка и Мис Свят. И дори е предприела действия да си наеме адвокат, за да се опита да пребори това толкова старо правило на колко 70 години, мисля, че вече го има това правило в конкурсите.
Аз изобщо не съм съгласна с въпросната дама. Има си конкурси, които са мисис и така нататък. Ако толкова много има нужда някой друг да й казва колко е прекрасна, красива и невероятна, може да отиде на тези конкурси. А, стана ми много странно, защото една от тезите е как, когато била споделила с сина си, който е на 6 години за това правило, и той бил казал, това е толкова глупаво, защото бил много дълновиден за неговата възраст. Ами, да, на мен ми е смешно, опитвам се да бъда така не много крайна. Живеем във време, в което всеки по някакъв начин се чувства ограничен. Всеки смята, че трябва да се бори за някакви права, че са му отнети някакви права. Разбира се, че има много хора, и, които трябва да воюват за правата си. Знаем, говорили сме много пъти, но вече имам чувството, че всеки е недоволен и всеки смята, че е ограничен. Всеки от номера си е казва. Аз без да искам да ви опонирам, просто една различна гледна точка, защото сега за първи път покрай Ива и София имам възможност да живея с жена, която е родила много наскоро, понеже много бързо се разделихме с майката на Боян. И сега на всекидневна база виждам майка на малко дете. И разбирам колко трудно е ти да си хем майка, хем да поддържаш външния си вид. Буквално в първите месеци колко е трудно дори да си изкъпеш косата, камо ли да отидеш на фризьор, на маникюрист. Да. Адски сложно. И за това аз пък съм по-скоро да се отмени тази забрана, защото на майките им е дори по-сложно от на останалите жени да изглеждат добре. Това не трябва да бъде утежняващо обстоятелство, а напротив, за мен една жена, която изглежда добре и е майка, заслужава допълнителни аплодисменти, защото е по-сложно, чисто логично да го поставя. Ама това е конкурси. Защо обаче Защо няма общ? Просто не мога да разбера. Аз само искам да кажа нещо друго. Сега, мога да я подкрепя само за едно нещо, че тя иска да си види на този конкурс, а не може. Защото преди няколко месеца в Америка мис Тенеси беше избран трансджендър човек, т.е. биологичен мъж, който дори си има съпруг. Пилота е съпруга. И сега този човек, този трансджендър човек, ще се яви и на други там етапи от конкурса и ще има право да участва в мис Америка. Значи след като той има право, защо пък и тя да няма право, нали? Започва така. Абсолютно съм съгласна с теб, ама просто в случая аз не мога да разбера какво толкова е важно за този конкурс да трябва да се явява. Това ли е най-важното нещо? Асистентна глава, тя знае какво е важно, но това, което Жоро казва, що няма за всички. Нека да има и за всички, но това са конкурси с традиции, има го от толкова много години. Всички правила там трябва да се променят и да стане, да се отворят вратите всички. Нека се направи нов, нека се направи за джендер, нека се направи за всички, които се усещат, чувстват като жени да се яват на този конкурс. Аз нямам против и смятам наистина, че са герои майките и това, което казваш, а и вас виждах съвсем скоро, определено се справя блестящо и с бебето, и с външния си вид. Но защо права... се зор точно на този конкурс да се яви и се чувства ограничена? Тия права за мен са като скачени съдове, защото давайки право на някой, което има право, ти веднага от другата страна отнемаш правата на някакви други хора, но това са работи, които... Дай да не завършваме с това нещо. Със сигурност нейната по-голяма награда е това, че си има дете независи, да. И изглежда прекрасно, както беше показано. Сега, така, че... искам да ви предложа едно много сладко видео с един човек, който беше тук в България. Някои от тази маса бяха на негов концерт, върнаха се изключително щастливи. Става про за Ед Ширан. И докато той снима някакъв клип в една лодка, момиче, което си прави сутрешния крос, забелязва кой е в лодката. Ето, той казва: здравейте, имате ли някакви желания да ви бъдат изпълнени? Тя посочва една песен, той започва да я пее. Погледнете. Ай, че сладко! Е, това е много готино. Концерт специално за нея. И как му се намери някой да пише хейт коментари за него? Той е такова сладурче. Хора, скоро получих едно съобщение след концерта, понеже публикувах постове, свързани с реакцията за Ед Ширан, неговото пребиваване в България. Един човек твърди, че по време на концерта е чул зад гърба си: абе, готино, ама Конди прави по-голямо шоу. Светът е шарен и много мнения има по въпроса. Нека да има. Не знам, аз без да съм запознат наистина с това какво той издава, какво от неговите песни, мога да ви кажа само, че това е изключително кураж и смелост се изисква да отидеш на един стадион,
сам с една китара. Менеджер ми каза, че по-голяма част от концерта е играл той сам с една китара. Това е, представете си, на един стадион ти сам с една китара. Ще ти направя един плейлист с негови песни. Да, и от негови песни. Ето тази. Може, да. Ами, да се оглеждаме, можем да ни попадне и Ечиран или някой друг изпълнител. Защо не? Оглеждаш някой. А, това е... И той ти казва, искаш ли ти спомнеш? Айде, какво да ти изпее? И ти като не му знаеш песните, какво ще кажеш? Ще си избереш. Дай хипачката. Дай на конди, че прави с такова шоу. Дай на конди, че прави с китарата. А, същата, да. Хубаво се позабавлявахме ние, вярвам и вие, скъпи зрители. И какво? Утре? Пак-пак. Тук сме за вас. А сега е време за обедните новини. Остарава се нова. Обедните новини са важни. Не ли се?